А вие знаехте ли, че всичко това, което имаме на даден момент, всичко това, което се случва около нас, с тези хора, с които сме запознати, с човек, с който сме в отношения в момента, нещата, които просто се случват около нас в даден момент, тези неща се случват само и единствено благодарение на нашето мислене. Благодарение на нашите мисли, думи, които излизат от нас, чувства, които изпитваме вътре в себе си и сме способни да променим всичко това, ако ни устройва, само с едно щракане на пръсти. И това се случва адски лесно, само когато разберем истината на живота, която е много проста. Тя е истината на вярването. Ако знаем как да вярваме, ако наистина вярваме в нещо, ние ще го получим на всяка цена, независимо дали да имам частен самолет, дали да имам частна яхта, независимо каква ти е мечтата. Ако вярваш в нея, истински вярваш в нея, с цялата си душа, с цялото си сърце, ти ще я имаш. Дори в момента да си много далеч от тази истина, ти ще я имаш, защото просто едно единствено правило на живота. Вярвай, вярвай и то ще се случи. Защото когато мисля, всички тези мисли, които се въртят в нашето ежедневие, се запазват в нашето подсъзнание, където всяка една мисъл играе роля. Когато постоянно нон-стоп мислим за нещо негативно, когато се притесняваме нон-стоп за нещо, когато се страхуваме от нещо, това нещо се запазва в нашето подсъзнание. И когато изведнъж това нещо се случи, ние ще се очудваме, защо това се случи? Нямам късмет, и почваме да обвиняваме всичко. Ама не дейте да обвинявате нищо, защото това вие сте си виновни, че сте го направили. И ние отразяваме това, което реално се крие вътре в нас. Ние отразяваме всички тези мисли, всички тези емоции, всички тези притеснения, които са вътре в нас. Не за изражение. Защото всеки от нас носи собствено излъчване. И това излъчване много зависи от начина на твоето мислене. Както и тялото ти, и косата ти, и лицето ти, и няма значение. Всичко това е от мислите ти. От това какво се крие вътре в тебе. Просто започни. Просто така. Направи един експеримент. Събуди се рано сутрин. Бъди щастлив. Радвай се на всичко, каквото се случва около тебе. Да отидеш на работа, която не обичаш, няма проблем. Не бъди тъжен. Пробвай като експеримент. Отиди с усмивка. Отиди усмихнат, щастлив. Просто се радвай и ще видиш как това нещо ще промени целият ти ден. Как една усмивка и едни хубави мисли, хубави емоции ще променят целият ти ден. И така, и на теб ще хареса, на теб много ще хареса и всеки ден ще продължиш да го правиш това. Ако постоянно повтаряш, аз не съм способен да имам това, аз не мога да получа това, аз няма да се справя, ти няма да се справиш. Ти въобще няма да се справиш, защото ти пращаш сигналите в космоса, в Вселената, че ти няма да го направиш. Защо Вселената трябва да ти даде това нещо, при положение, че ти самия казваш, че аз няма да се справя. Защо? Не виждаш ли къде е логиката тук? Къде е логиката? И имам една приятелка, която се разхождала по Париж. Харесва си адски скъпа чанта, която струваше наистина 1000 евра. И тя нямаше възможност да си позволи тази чанта. И тя малко се натъжи и щеше за малко да си каже, леле, аз няма да я имам. Но тя се сети за всички тези неща, които сме учили ние двете. И просто си е казала вътре в съзнанието си, много хубава чанта, някой ден ще я имам. И какво си мислите? Буквално мина 1-2 седмици, нейният е приятел и подари тази чанта, която, извинете, струва 1000 евра. И това е защото тя просто си е казала, аз ще я имам. И Вселената я даде, защото тя си каза, аз ще я имам. Не си е казала, много скъпа, няма никога да мога да я позволя. И виждате ли къде е разликата, когато мислим позитивно и когато мислим негативно? Защо Вселената трябва да ни дава добри, позитивни, щастливи емоции, неща, когато ние казваме, не мога. Независимо ти дали ще го имаш това нещо или някой ще дойде, ще ти го даде. Важното е просто да поискаш. Важното е да го поискаш. И да си кажеш, аз ще го имам. И ще го имаш. Всяка наша мисъл е причина, а всяко наше състояние е следствие на тази мисъл и на тази причина. И само ние сме способни да променим всичко в нашия живот, било то работа, кариера, отношения, приятелство. Всичко това
сме способни да го променим. И независимо в какво семейство сте родени, в заможно, в бедно, дали сте от село, дали сте от голям град, дали сте такъв, онакъв, няма значение. Важното е да повярвате, че ще успеете да го направите и ще го направите. Но ако постоянно се съмнявате и постоянно мислите, че това е прекалено за вас, никога няма да го имате. Дори може да не се надявате да го имате, защото вие няма да го имате. Докато не промените вътре в себе си това нещо, вътре в себе си свои чувства, емоции и вътре в вашата подсъзнателна система, мислите, които постоянно нон-стоп се въртят, нищо около вас няма да се промени. И за да получите всичко, каквото желаете във вашия живот, трябва да забравите за думите от сорта аз никога няма да получа това, аз не съм способен за това е прекалено много за мен, аз не заслужавам това. Забравите ли тези думи, спрат ли да влизат във вашето подсъзнание, всичко ще получите. Независимо какви са вашите мечти. Спирайте да мечтаете, колкото и да са големи вашите мечти. Колкото хора да ви казват, че това е прекалено. Не вярвайте на тях, вярвайте в себе си и всичко ще се случи.